чай, защо не пиеш кафе? Защото чай е по-добре. Кой ти е любимия чай? Плодов. Горски плодове. Горски плодове. Пример. С мен. Без знак. Да. Добре. Добре. Здраво с мен. Директ човек. В какво живот не съм? Той аз не съм, а? Паси майката. Ти големи ръки. Паси майката. В уродска работа. Той аз не съм, а? Паси майката. Гей!